Здравейте, аз съм Росен Стефанов и съм част от туристичната група за първа година на българската антарктическа база на Антарктида, на остров Ливингстън. Какъв си по професия? По професия съм електроинженер и това ми даде възможност да дойда тук, да бъда част от екипа и да съм енергетик на базата. В момента се намираме в една много интересна стая, която съдържа, може би, цялата история на електрониката и на най-различни устройства, които са свършили своя жизнен цикъл, но ги пазим, за да може, ако ни потрябва нещо, да ги използваме в нашите бъдещи проекти и поддържането на базата. Какво е това? Това е в момента системата, която ни генерира електрическа енергия от слънцето. На покрива на сградата имаме фотоволтаични панели. Отдолу под машината се намират нашите акумулатори, където съхраняваме произведената енергия и когато тя ни потрябва, я преобразуваме в променливо токова, за да захранваме всички наши консуматори на базата. Как стигна до тук, до Антарктида? Какви са знанията и уменията, които направиха това пътуване възможно за теб? Пристигнахме с самолет и после прекосявахме с нашия български корабник 421 прохода Дрейк, което беше доста интересно предизвикателство, но потикнат от моя приключенски дух, успях да се справя с това приключение. Опита съм натрупал с практикуването на професията през годините, но за първ път попадам на такова място, където трябва да се импровизира в моята професия толкова много, защото не може да отидем до железарията да си купим необходимите материали, а трябва да сме помислили всичко преди това, какво ще ни е необходимо да го донесем, за да може да го използваме в захранването на нашата база. Сам ли работиш? Не, ние съм част от няколко човека енергетици, които понякога работим заедно, понякога работим самостоятелно, защото не всеки път всеки един от нас може да дойде за този дълъг период от време на базата. Кое е най-вълнуващото преживяване тук на Антарктида за теб като професионалист? Най-вълнуващото нещо, може би това, че във всеки един момент може захранването да спре и трябва да импровизираш по най-бързия начин, да го възстанови, за да може да се продължи функционирането и научната работа. Мечтал ли си за такова, за пътуване до Антарктида или друго далечно място за работа? Честно казано, не съм си го представил за работа. Винаги съм се концентрирал да работя в моята страна и да приключенствам по света. И тук за първ път ми е така свързано приключение, заедно с практикуване на професията ми по този интересен начин. Кажи ми, дали това беше мечтаната ти професия като дете? Честно казано, не ми е била мечтаната професия. Интересното при мен беше, че като малък много пъти и дори в същия ден, когато ми подаряваха някоя играчка, тя се чупеше, аз много страдах от това и някак си исках да разбера какво има вътре, но никога повече не можех да си я сгуба. Съответно, реших, че искам да разбирам как работят нещата и така това ми желание ме доведе до тази инженерна специалност. Какво би казал на младите хора, които днес трябва да избират своята бъдеща професия? Мечтайте и не бягайте дори от тежки професии, като инженерните и физичните, защото те отварят много врати и могат да ви заведат на такива прекрасни места, като Антарктида.